кажеш две-три думи как сте? Да, сигурно. Благодаря, Ники, за поздравлението и за поканата. Между другото, това е първото идване тази година, първата ни среща. Не сме се видяли от миналата година и ползвам тази възможност да ви пожелая един благословен остатък от годината и изобилен плод във всичките ваши области в живота. Много поздрави имате от семейството ми, от съпругата, цялата църква. Благодарност за това, че се молите за нас. Знаем, че има хора, които нашите нужди включват в молитвите на църквата и ние усещаме силата, действието на тези ваши молитви, които наистина ни трябват, много ни трябват. И ние се молим, разбира се, постоянно за вас, пастира, служителите, семействата им и всички вас. И така заедно, подкрепяйки се, насърчавайки се да служим в общото дело. Днес е хубав ден, топъл, вятър, но казва, че от утре ще дойдат дъждовете и някои отново ще свържат това с моето идване, което сигурно нямам връзка, както и да е. Последните година и две, нали, когато идвах тук, проповядах от книгата Деяния на апостолите, приключихме с тази книга и книгата всъщност приключва с ареста на Павел в Рим, неговото пристигане в Рим. Според традицията той остава там две години, пише няколко послания до Ефес, до Филипи, до Колос и до Филемон. И в някои от тези послания, особено първата глава на Филипяните, усеща се този оптимизъм на апостола, че съдебният процес ще приключи в негова полза, ще бъде освободен. И според традицията това наистина става. След освобождаването той започва нещо като четвърто пътуване през Медитерана. Посещава Кипър, Ефес и според това, което разбираме от първото послание до Тимотей, остава там младият Тимотей, неговия съслужител като пастир, като надзирател на църквата. И няколко години по-късно, не знаем точно колко, пише едно послание до Тимотей да насърчи в това трудно служение, което има в тази църква, проблематична църква. Павел пише послание, докато е в затвора до тази църква, назначава след това Тимотей и пише послание, като допълнително насърчение до Тимотей в изпълняването на тази трудна задача. И вероятно това е първото писание след след пускането от ареста, така поне казва традицията. И аз това така някакси като логическо продължение на Деяния на апостолите реших да започнем да изучаваме книгата първото послание до Тимотей. И стигнахме вече до третата глава при нас в Скопие, но тук искам да видим първата глава, която ни дава едно добро введение към книгата. Павел така пише, нали, началото, така започва, за да ни запознае с проблемите, с трудностите, с целите, задачите, които той дава на Тимотей. Искам да прочетем първата глава, може част по част, за да които ни откриват, нали, проблемите и кое е основното поръчение, което той дава на неговия млад съслужител, когато той нарича чедо, негово истинско чедо във вярата. Така че ще четем първата глава на първото послание на апостол Павел до Тимотей. И така започва. Павел, апостол на Исус Христос по заповед на Бога, нашия Спасител и на Христос Исус, нашата надежда. До Тимотей, истинското ми чедо в вярата,
Благодат, милост и мир от Бога Отца и от Христос Исус, нашия Господ. Както на тръгване за Македония те молих да останеш в Ефес, така и сега те моля да заръчаш на някой да не предават друго учение. Нито да се занимават с басни и безкрайни родословия, които спомагат по-скоро за препирни, а не за Божие назидание във вярата. А целта на това поръчение е чисто сърдечна любов от добра съвест и нелицемерна вяра, от които неща някои, като не улучиха целта, отклониха се в празнословие. Така че тази първа част някакси представя един от проблемите, т.е. и така и в този период, който аз ползвам, е оглавен като против лъжеучителите. В църквата в Ефес, както и самия Павел предупреди на последната си среща с старешните на Ефес, когато тръгваше към Ерусалим, на последното си, третото пътуване, той предупреди, че след неговото тръгване в църквата ще се появят и измежду тях, а и отстрани лъжеучители. Или вълци облечени в овчи кожи. Да. И наистина това става. Началото на тази глава очевидно открива учения, лъжеучения, повечето езически, елинистични, смесвания на с християнството, нагаждане на християнството, на благодатта, учението на Исус Христос към този светоглед, към тази религия, философия на гностицизма, който апостол Павел казва, довежда само до едни препирни. Или те не улучиха целта. Думите, които използва, са така специфични. Казва, отклониха се в празнословие и думата отклонение означава, започнаха да латаят. Просто когато човек загуби пътя, той се загубва и почва да латае. Не може да намери истинския път. И едни такива празнословия, думите, които той използва, екзатези, започват от някакъв тезис и доказват и даже казва и не знаят и какво говорят. Нито познават темите, нито пък знаят и те за какво говорят самите. По-нататък и, каза, не улучиха целта, а целта беше една любов от чисто сърце, една добра съвест и искрена, нелицемерна вяра. Вместо това, те постигнаха раздори, къвги, препирни и едни безкрайни спорове в църквата. От следващия стих говори за други лъжеучения, които също са присъствали в църквата. Каза, искат от седми стих да бъдат законоучители, без да разбират нито какво говорят, нито какво твърдят. А ние знаем, че законът е добър, ако го употребява някой законно. Като знаете това, че законът не се налага за праведни, а за беззаконните и непокорните, за нечестивите и грешните, за неправедните и скверните, за убийците на бащи и убийци на майки, за човекоубийците, за блудниците, мъжеложниците, търгуващите с хора, лъжците, кълнящите се в лъжа и за всичко друго, което е противно на здравото учение. Според славното благовестие на блажения Бог, който ми бе поверено. Очевидно в църквата е било присъствали си тези юдействащи християни, които получавали, че човек трябва първо да бъде, да се покори на закона, един езичник първо трябва да се обреже, да стане юдеин, послушен на закона и тогава благодатта става валидна за него или жертвата на Христос. И Павел отговаря, закона имаше смисъл. Той е за грешните, той е за да покаже греха. Закона не спасява, просто закона показва проблема в човека и нуждата от спасение в Христос. И за да потвърди това нещо, той дава своя си пример от следващия стих, като каза, благодаря, но благодаря не на закона, на Исус Христос, нашия Господ, който ми даде сила, че ме сметна за верен и ме постави на службата. При все, че бях преди това хулител, въпреки, че бях хулител, гонител
и пък костник. И тези думи са също така силни думи. Даже думата пък костник означава насилник. Човек, който тира тиранин. Аз гоня християните не просто да ги гоня, но да ги измъчвам. Като един терорист. Но, каза, придобих милост, понеже като невеж върших това неверие. Мислех, че защитавам истинското поклонение, закона, обаче накрая се оказа, че този закон от мен създаде един насилник, един гонител, един хулител. И благодата на нашия Господ се приумножи към мен с вяра и любов в Христос Исус. И дава едно такова, като притча го казва. Има 5 такива изречения в Тимотеевите послания, които започват с вярно е това слово. Вярно е това слово и заслужава пълно приемане, че Исус Христос дойде на света да спаси грешните, от които главният или прото, първият, основният, най-представителният съм аз. Не закона, но благодата на Христос, тази, която спаси мен. Но придобих милост по тази причина, за да покаже Исус Христос в мен и отново, нали, този главен грешник, цялото си дълготърпение за пример на онези, които ще повярват в Него за вечен живот. Аз съм като един екземпляр, типичен екземпляр. Затова какво закона прави в човека, какво е целта на закона и как всъщност в Христос единствено намира човек спасение, в благодата. И дава, и като дава себе си своето свидетелство, като доказателство за истинското учение, което е благовестието на Исус Христос, с възхищение отправя една доксология, каза. А на вечния цар, на безсмъртния, невидимия, единствения Бог, да бъде чест и слава до вечни векове. Амин. Че това са проблемите основни. Има и други проблеми, които очевидно от този азийски фолклор, светоглед духовен и философ и така нататък, имат отражение в живота на църквата, като изопачават словото, истинското слово. Но накрая виждаме, че всичко това довежда до едно поведение в църквата, в живота, в богослужението, което не е съответно на един християнин. И затова ключовата дума, най-често срещната дума в тези две, в това послание, в първото послание от Тимотей, е думата благочестие, евсевия, което ние превеждаме. Аз няма дума благочестие. Думата е побожност. Един живот, който е съответен на божествения живот. И корекцията, която трябва да се случи в църквата, е по отношение на учението, което ще доведе до истински живот. Благочестив живот. 9 пъти в това кратко послание се среща тази дума. Благочестиви. Благочестие. И като откриване ли тези проблеми, дава едно поръчение на Тимотей в следващия стих, който 19-ти мисля, че е. 18-ти стих. Значи, имайки предвид тези проблеми в църквата, Павел решава да назначи Тимотей като старешина, надзирател, пастир, като свой легат, като представител с давайки му този апостолски авторитет, той да заповядва, той да забранява на хората в църквата да разпространяват лъжеучение. И имайки предвид тази сериозна, отговорна задача, логичен избор на Павел. И неговите обръщения към Тимотей също са в контекста, в тази посока. Нали, да насърчат допълнително Тимотей, за да изпълнява тази задача. Още в началото той се обръща към Тимотей: истинското ми чедо във вярата. Думата чедо
което може да бъде и такава генеричка, обща дума за дете, обаче в основата, в корена е текнон, е думата на оттекна, което означава произход, раждане. Происхода на нещо от нещо. Тоест, биологическият происход на детето от своите биологически родители. И цялата конструкция, която Павел използва тук, истинското чедо във вярата, говори за, отново за происход. Така както биологическото дете дължи своя живот на биологическия родител, така казва Тимотей, своя духовен живот дължи на моето служение. Той е моето дете, той е моя син. И то истински син във вярата. И наистина, ако следим на Деяния на апостолите книгата, обръщението на Тимотей сигурно става по време на това първо пътуване на Павел с Варнава в тези галатийски църкви, в Листра, Дерби, Икония. Даже има във второто послание, т.е. в следващата, в 14 глава е пътуването, те пътуват през тези места. Трудно е това служение. В Листра даже Павел е бит с камъни. До смърт, някой казват, понеже самите хора, които са го били, вече разбрали се, че той е мъртъв и го изхвърлят вън от града. Обаче, дали Бог възкръсва, тук има спорове, не знаем, става, връща се и продължава. И същото се случва тези гонения във всички градове в Азия. И по време на това служение е повярвал Тимотей. Година някъде по-късно, по време на второто служение, когато Павел вече не е със Варнава, първо от Антиохия тръгва на север към Азия, към Галатия. И в 16 глава, първите стихове, Лука пише за тази среща на Павел с Тимотей. Първите три стиха на 16 глава започват с думите: после пристигна и в Дервия и Листра, и ето там имаше един ученик по име Тимотей, син на една повярвала еврейка, а баща му беше Елин. Този ученик имаше характер, одобрен от братята в Листра и Икония. Него Павел пожела да води със себе си. Традицията казва, че е бил много млад, юноша. Когато е назначен като старешина в Ефес, това е след десетина и може малко повече години, от срещата с Павел, са минали десетина години, така че той е бил нещо повече от 25, може би 30 години. Тези 10 години, когато Тимотей, когато Павел отива в Листра, Дервия или Икония, понеже всички три градове са споменати в този текст, братята казват, има едно момче, който, чието характер е одобрен. Неговата майка е еврейка, баща му е Елин, езичник. И за тази една година всички виждат прогрес във вярата. И трябва да има предвид, че тези вярващи там, тези хора, които са повярвали, понеже преди него не е имало църкви. Това са първите проповеди на Евангелието, на Благовестието в Галатия, с първото пътуване на Павел. И тези хора, включително и Тимотей, повярваха в преслужението на един човек, който беше бит. Не знам как е изглеждал Павел след това, ни казвам, каменуване, хвърляне на камъни. Имайки преди, че до тази мяра е бил бит, че той даже е загубил съзнанието или умрял. Как е изглеждало лицето му, походката му. И хората, въпреки всичко това, са приели вярата в Христос. И Павел на тези църкви пише в 14 глава, им казва, че чрез много мъки те ще влезнат в Божието царство. Тези хора приемат Христос не на богослужения, на някакви митинзи християнски, в които има мотивационни говорители,
които насърчават хората да приемат Христос, защото тук нататък живота ще има песен, ще има богатства, здраве, всичко ще им върви добро, но по време на служение, в което те бяха бити, гонени в затвори, от всички тези градове Павел беше изгонен накрая. И Тимотей, когато Павел идва за втори път в Галатия, иска да го вземе за себе си, Тимотей тръгва. И от тук нататък, десетина години, Тимотей е част от служението на Павел, който Павел описва себе си на коринтияните, изпълнено с глад, студ, жажда, затвори, гонения, бичувания, коравокрушения и така нататък. Тимотей е част от всичко това. И когато Павел е в затвор, в Рим, и той пише на филипяните, че там покрай него е Тимотей. И им казва, какво да ви, как да ви помогна в проблемите, които имате в Филипи. Ще ви дам най-доброто. Надявам се, казва в втората глава от 19 стих, на Господ Исус да ви спратя скоро Тимотей, за да се утеша и аз, като узная вашето състояние. Защото нямам никой друг на еднакъв дух. И тук думата е в психе, като знава живот, душа. Една и съща душа сме ние. Един и същи живот. Защо? Защото няма друг, който търси, който, понеже всички търсят своето си, а не онова, което Исус Христос. Той е като мен. Ние имаме един живот. Ние имаме един копнеж, една страст. А това е да живеем за Христос. Няма много такива, казва. Изпращам ви Тимотей. И продължава. Вие знаете неговата изпитана верност, че той е служител с мен в делото на благовестието, както детето слугува на баща си. И отново тази връзка. Дете и баща. И затова не случайно, последното си писмо, предсмъртното писмо, или лебедовата песен, своята лебедова песен, Павел пише до Тимотей. Това са последните думи. Последното писмо. И вижте какво. В тази църква, пълна с проблеми, Павел решава да остави Тимотей. И как насърчава младия служител с тези особени обръщения. Той може да му каже, този, който започнал делото в теб, или този, който е в теб е по-силен и той ще опази теб до края. Не, не, той използва много по-лично насърчение, обръщение, което е много лично насърчение. Той му казва, ти си моето чедо в вярата. Ти си моето дете. Ти с заедно ние изграждахме това дело. И в 18 стих, нали, от тук нали, продължавам и това е нашата тема, казва, пише Павел на Тимотей, това поръчение ти предавам отново, чедо моя Тимотей. Думата поръчение е завещание. Ние в Македония сме приели една турска дума, аманет. Не знам, сигурно и тук са използвали преди архаично. Аманет е, поне в нашия контекст, е това завещание, когато оставяш твоето си живот, делото, това, което имаш на твоите деца. При което, нали, им кажа, вие трябва да продължите, вие трябва да опазите, вие трябва това дело, това, което ние сме изработили, спечели, оставаме го в аманет, вие да опазите да изграждате. И това е завещанието на Павел към Тимотей. Аз се борих добре. Попрището приключих. На тебе сега ти да продължиш това, да опазиш това дело, това учение, да се бориш като добър войник. Не знам как се е почувствал Тимотей, когато е получил писмото и чел тези думи, защото наистина тук има голямо доверие.
Силни са тези думи. И как гледа Павел на мен. Какви очаквания има от мен. Каква отговорност той доверява на мен. И не само той продължава пак с тази, нали, отговорност и каза, те първо посочиха пророчествата да воюваш според пророчествата, които първо те посочиха, за да воюваш съобразно с тях доброто войстване. Ти беше посочен и от самия Бог. Ти си моето истинско, оригинално дете, син във вярата. И също така ти си избран, посочен от Бог чрез братята за това служение. Братята имат очакване от теб. Бог има очакване от теб. Да бъдеш добрия войник. Знаете ли, голямо е насърчението, когато човек довери отговорност. Когато кажеш на някой, имам доверието в теб. Има отговорност, която аз доверявам да вършиш това. Може би някои хора не са ни посочили, може би не е имало такива пророчества, но самия Христос посочи всеки един от нас. Остави завещание, поръчение, да бъдам Неговите свидетели. Това, което Той с делото си на кръста, в своето земно служение построи, постави на основа на апостолите. И ние да продължаваме да изграждаме. Ние да се борим като добрите войници на това поприще, на това воюване. Разбираме ли отговорността? Знаете ли, апостол Павел по-късно, малко в третата глава ще напише, това ви пиша, надявайки, че ще дойда, за да се обхождате правилно в църквата, която е Божия дом, стълба и основата на истината. Ние, църквата, в света, в обществото, сме онези, които крепят истината. Знаете ли какво става, когато основите рухнат? Пада всичко. Рухва всичко. Когато основите стават развалини, всичко друго рухва. Кое? Имаме ли разбиране за отговорността, която Бог ни е доверил в този свят? Който свят на измама. Да пазим, да се борим, да пазим истината. Тази борба, тук пише апостол Павел, и в контекста на посланието, на това, което видях до сега, е да се опази истинското учение. Истината да се опази. Срещу всички опити, това слово, това учение на Христос да бъде изопачено, смесено с измамите в света. Това е отговорността всеки един от нас. Последните децени в Щатите се популяризира нашия футбол, нали, този, дето ние гледаме в Европа. Даже следващото световно ще бъде в Щатите, в Канада и в Мексико май беше. И в някакво предаване, известно в Щатите, бил поканен интервю един експерт по футбол и водещия задал такъв въпрос, колко популяризацията на футбола помага хората да станат физически по-активни. И този експерт е казал, никак не помага. Защото футбола е един спортен спектакъл, в който на попрището 22-ма тичат, борят се до изтощаване, имат отчаяна нужда от почивка, а по това време милиони хора пред телевизорите или там на трибините ядат фъстъци, пият бира и имат отчаяна нужда от физическа активност. Да се изморят малко физически. Знаете ли, че и християнството, за съжаление, съвременното,
се превръща в един духовен спектакъл, в който служители се подготвят духовно, четат, изграждат се, растат във вярата, защото имат служение. За да подготвят един духовен спектакъл в неделя, за да мнозинството седнат и се наслаждават на този спектакъл. Духовното воюване е служение на всеки един. Всеки вярваш в момента, в който приеме Христос, той влиза в тази война. Защото християнството в своята природа е война. Воюване. Християнството не е, за съжаление, това, което днес проповядват мнозина учители. Живот в просперитет, прогрес, в който няма никакви проблеми. Ако имаш проблем, просто даже има такива илюстрации, обаждаш се, има стихове, нали, как да се обаждаш GSM-а за Бог. И той веднага, като спешна служба, решава твоите проблеми. Ами не е така. Ами Павел не знаел това. Не, той говори за воюване, за война. Няма лесна война. Всяка една война е трудна война. И знаете ли каква е войната? Ние днес живеем като християни с едно такова предположение, с една нагласа, че днес няма лъжеучения. Църквите просто там е истината и всички говорим само истината. Не, не, не. Винаги църквата е била заплашвана от лъжеучения. И днес и има лъжеучения в църквите. Но просто хората не се интересуват дали това, което чуват от амвоните, е истина или е лъжеучение. Защото хората просто искат да слушат онова, което в тях провокира, задоволява този закон на греха, който действа в телесните органи. Това, което е угодно за тях. Самия Павел предупреждава в по-нататък Тимотей, че в последните времена хората ще искат да слушат учители, които каталичкат ушите им. Нали? Това е било проблем и винаги днес е проблем. Борбата на хората, борбата на християните като стълб и подпора и основа на истината е да опазат тази истина. И не само да опазат в църквата, но и в този свят, в който се разпространява измамата, лъжата, истината да бъде проповядвана. Божията истина. Няма друг стълб и подпора на истината. Бог не е оставил, освен църквата. И това е отговорна задача, отговорна работа. И духовната война, която воюваме, не е срещу плът и срещу кръв, казва Павел. На същите хора пише, по-рано, преди няколко години, преди да напише в Тимотей. Той говори там за духовна война. Така завърша посланието до Ефесяните. Преди месец-два слушах една много хубава проповед. Тук беше в Блага Вест, по тази тема, шестата глава, където много добре беше представена този текст в контекст на цялото послание. Какво в Христос имаме и даже и тази война воюваме в Христос. Измамите срещу света. Ако добре се сещам, дефиницията беше, че света не е неутрален. Света е полето, в което тези сили на тъмнината разпространяват измамата, лъжата. И в този свят нашето оръжие е Христос. Облечени в Христос. Облечени. Нашия наградник на правдата е Христос, Той е правдата. Пояса на истината е Христос. Истината. Ние затягаме тази
чувствителна част с истината. Обувките ни се намира благовестието. Високото чело, ботево, решително и смело, ще бъде защитено с кое? Спасението. Шлема на спасението, като отново е Христос. Ние воюваме в този свят с истината. Като не я променяме, не правим компромиси с истината. Това е нашата борба, всеки дневна. Църквата, както Бог остави на... Между другото, два пъти слушах тази проповед за духовната анатомия. Много хубава, много ме впечатли. Тази борба е всекидневна. И продължава Павел, като казва да воюваш съобразно с тях, с доброто воюване. Как да воюваш? В следващия стих апостол казва, къде беше да намеря, 20 стих трябва да е. Имайки вяра, не съм, тук ми е македонския превод, значи, имайки вяра и добра съвест. Не знам, може би има друг превод тук. Значи, имайки вяра и добра съвест, която някои отхвърлиха и претърпяха корабокрушение във вярата. Как се води тази война? Вяра. Миналия път пастор Людмил говореше за вяра. Това не е нещо абстрактно. Вярата е нашето общение с Христос. Христос, който е Словото. Вярата в контекста тук на посланието е учението. Истинското учение. Като имаме истинското учение и се борим да опазим това истинско учение. И добра съвест. Думата добра, чиста, която се превежда в българския текст, синонимно, една и съща дума, имаме добра съвест в седмия стих, тук добра съвест, по-нататък ще кажа за мъжете, чисти ръце, като отново една и съща дума, една чистота, която има и морално отношение, обаче в контекста, нали, на мъжете, в осмия стих за молитвите с чисти ръце, без препирни, има преди тези конфликти с блъсъци къвги в църквата. Но както и да е, съвестта, казва, трябва да е добра. А тази добра съвест произхожда от любов, агапе, пожертвана Божия любов, който идва от чисто сърце. Не сърце опетнено, чисто в морално отношение, чисто изчистено от тези омрази, гняв, къвги между вас. И накрая всичкото това е свързано с нелицемерната, искрената вяра, чистата вяра, чистото учение. Казва, това са целите. Те ги пропуснаха и започнаха да латаят в техните празнословия, празни дискусии. За да водим тази война, трябва да имаме учението, чисто да го пазим, и една добра съвест. Какво е добра съвест? Днес се говори за съвестта на човека като чувство, което ти имаш. Усещане за добро и зло. Нали? Ако в тебе усещането е, че това, което правиш е добро, прави го. Нали? И един има едно усещане, друг има друго усещане, но това е това. Няма едно абсолютно усещане за добро. Просто ти следвай вътрешния глас, вътрешното усещане. Ами не е така. Не е така. Добрата съвест или чистата съвест е свързана с истината. С вършене на това, което е истина. Това, което казва Словото, Бог казва, че е добро. Добрата съвест е дисциплиниран ум, дисциплинирана воля, послушно сърце, което се покорява на тази истина. Добрата съвест като компаса сочи винаги към Словото на Бог, към стандардите на Словото. Живот покорен на това учение, на това Слово. Защото, ако направим компромисите с съвестта, който няма да следва Словото, Павел казва, и те претърпяха корабокрушение.
във вярата. Някои, които направиха това. Те започнаха да живеят не според истинското учение, но просто промениха, за да задоволят своите си страсти, лъжеучения. И така вярата претърпя корабокрушение. Развалини. Знаете, когато има корабокрушение, виждате на повърхността остатъци от кораба. И хора, които се мъчат да дохванат нещо неуспешно и така, и мъчат се. За съжаление, отново ще кажа, днешното християнство много повлияно от тази световна философия, която слушаме около нас, този светоглед за лесен живот, на бързи решения, в които винаги има успех, удобствие. Ако станем християни, ако повярвам, веднага всичко се решава в живота. Просто едно лесно, ефтино християнство. Една ефтина благодат, както казва Бонхофер. Ние трябва и в църквите. Това е популярното и това се проповядва. Защо? Защото и учителите знаят какво искат хората, знаят как ще бъдат популярни между хората, ще ги слушат на YouTube, ще ги препоръчват, ще пълнят църквите, като им предложат онова, което тяхните телесни, плътски желания искат. Света със своята философия подтиква точно това. Егоизма, себичността. И в църквите все повече се говори с това, че ние трябва да почнем първо да обичаме себе си, за да можем да обичаме другите. Ама аз не съм намерил ни намек в словото за такова нещо. Защото аз се раждам с егоизъм. Аз се раждам с любов към себе си. Първите мои, първите бебешки жестове са екстремно егоистични. И какво сега ние трябва да подтикваме още повече себичността, за да обичаме другите? Ами ако подтиквам аз в мене себичността, никога няма да стана слуга на другите. Ти да изграждаш себестойност, нали, да уважаваш себе си. Не, смирявайте се, казва. Другия постави като по-голям от себе си. За съжаление, християнството не може в голяма мяра да предложи истина в света, защото приема измамата в света. Ние сме войниците, които трябва да воюваме доброто поприще. Така както Тимотей беше посочен чрез пророчествата да воюва, така всички ние. Бог ни е посочил като неговите чеда. Верни чеда във вярата. Да воюваме добро, доброто воюнстване. Нека Бог ни помага в това. Без Неговата благодат няма да успеем. Се молим, търсим помощта от Него. И да изпълняваме ролята в този свят. Това е най-доброто, което ние можем да правим в света. Да говорим истината. И Бог очаква това от нас. Нека блага вест остане църква, в която не се поддава на измамите, но говори истината в света. Бори се за истината в света. Защото истината ще промени България. Ние се борим да сменим хора, управители, но ако истината не се посъди в техните сърца и там преобрази тези хора, няма решение. Нека да проповядваме, да бъдаме добрите свидетели за Христос, както Той остави поръчение на нас. Господ да благослови всички и да имаме победи в този свят на тъмнина, където лукавия иска с лукавост да мами хората. Но може да се изправим, се моля. Господи, ние те благодарим за тези предупреждения, които ти ги оставаш. Благодарим ти за тези примери, като Павел, като Тимотей, които отговорно си изпълнявали задълженията, това, което ти си доверявал на тях.
и са оставили за нас един пример. И нас не задължават, Господи, тези примери и ние да се борим. Не да капитулираме в тази война, като започнем нашата съвест, да съобразяваме с нашите желания, но когато ти, твоето слово, твоята истина ръководят нашия живот. Слаби сме, немощни сме. Не можем сами да водим тази война. Затова, Господи, молим се Твоята благодат да действа в нас. Молим се Святия Дух и силата да прави Твоето слово, Твоето присъствие, реално, Твоя живот да се вижда все повече и повече в нас. Да ни преобразява, Господи, по Твоя лик, по Твоя образ. И да бъдем хората в този свят, които предлагат истинските решения. Единствените решения, които водят към правда, мир, истина. Към благословения и напредък. Моля се за моите брати и сестри. Моля се за тези мили хора и тях, Господи. Използвай, употребявайки в България. Там, където се намират. В семействата си, между близките. Да бъдат стълб и подпора на истината. Да не се огъват, но да имат победа чрез Твоето Слово. Молим се това в името на Исус Христос, който на кръста подари спасението и ни постави като децата на Бог във вярата, които продължават борбата за истината. В това име славно молим се. Амин. Амин. Господ да ви благослови и нека славата на Бога.